Здравейте хора, аз съм Дина БГ и днеска ще играем на нашия сервер на Technoblade. Предния път живяхме в кораб, но днеска ще живеем в една много по-различна къща. Не ме вините, кораба малко се унищожи. Но тази къща няма. Ето това представлява, не съм я направил цялата, днеска мисля да я направя. Долу им това е... няма да ви направя друга. Това е фермата, работилницата, кравите. Трябва да ми направя къщичка. Тук има долен етаж с честром и енчантинг, където съм се енчантнал. Не ме винете. Ферма имам, разбира се. И това е. И предния път, ако не знаете, аз живях в кораб, така да се кажа. Добре, фермата работи. И ние да не ви отекчавам, защото имаше много време. Да не ви отекчавам, защото ми трябваше много време, за да построя тази къща. Го направих извън кадър, пък и да намеря място. И така, пък и реших да съм до админа. Ето това е къща на админа, не знам. Той няма в сервера и спря да стримва на живо. Не знам, но ще се опитам да направя нещо готино. Като пробвам, ще се опитам да вляза в къщата му, добре. Тук има едни вилиджери. Не мога да ги взема, защото са негови. Не мога и да ги удрям. Защо е? Добре, това не го обмислих много. Но така, това е... Ако не знаете, сервера на Apex, той е админа. Той го създаде, това е неговото. Ако искате да влезете, ще напиша в коментарите IP-то на сервера за ланчера, не за истинската Майнкрафт. Това представлява. И ако искате да играете с мене, може да ми пишете и може да говорим по Discord. Но преди това трябва да се абонирате за мене, да харесате видеото, да коментирате, да се абонирате за Apex админа. Ще го напиша и него в коментарите и тогава може да играем заедно. Но това е по ваше желание. Може да живеете в моята къща, но да не ми бъркате в честовете или сами да си направите една. Бих препоръчал да си направите, защото моето още не е довършена, пък може да ви убият на първата секунда. Така де. Моята къща си е хубава. Харесва ми е. Да, разбира се, не мога да я убия. Аре, беги отка. Аре, овце. Охо! Ху-ху! Готино е! Падна ми се днеска, докато енчантвах всичко лънч едно и направо съм да не казвам какво. Много бавно сложих. Мисля, че сега може да ги оставя. Така и днеска казахме, че ще довършим покрива. Аз нямам много материали пък. Малко храна ми трябва. Аз нямам много дърво. Трябва да поседя. Така. Но преди това, извиняйте, че много
Така се връщам. Не мога да намеря едно нещо. Много ми е важно. Къде съм го оставил? Ето. Аз съм много зле. Така, това няма ми трябва сега. Така с тази златна лопата съм си защитил зоната. Оф, мразя. Ето, тя започва от тука. Тука до максът на Apex базата. Тук са границите. И свършва баш. Така. Време да поседя дърветата. Едно тука. Едно и тука. Но две. Две. Така и тук сега така, по същия начин. Абе, какво да кажа? Малко така. Така ще отида да взема малко бонмил. Мразя тази малка дупка така. Ето малко кости така. Нямам ли повече кости? Аз нямам май повече бонмил. Как може? Аз съм единствения, който е стакан с бонмил в сървъра. Ето още малко. Не знам къде ми е бонмил, аз имах толкова много. Добре, да. Не чак толкова лошо положението. 27 може да ми стигнат, аз нямам пък храна сега. Първия път. Ще наберем малко материали сега, защото нямаме много. Клер Лак изписа ли ни? Да. Чучу, бро. Къде 278? Добре, хора. Таз пък. Ха, разбрах. Това дърво сега не мога да го чупя.
Така. Всякото и дърво, какво да го правя? О, ябълка. Come here. Това мисля, че ще щупи рекордите. Мисля, че твърде много се заиграх. Добре, някой легне да спи. Това поне ме зарани. Май твърде много материали. Добре, мисля, че това са достатъчно. Тези материали са достатъчно, мисля, че. Ами, съжалявам, брат, няма. За тебе няма нищо. Да, трахарт. Аз искам много да се бия с чудовище и зон. Искам да си тествам меча. Има шарапне с едно, за съжаление. Ще го ланшотна. Аз пък, що не го ланшотвам? Това зомби е с 1 милион кръв. Мия. Няма ли чудовище тук? Че? Какво се опитали напред? Няма да си тествам явно меча. Няма портал? Това не си го спомням това. Бони, кофичка, това. Това вече го взимам. Оп, чакай. Тук е затворил. Тук се е прибрал, иначе работите. Wait me coming. Това не мога да чупя, какво? Не! Сигурно ще да стана богат сега. Взех си един анвил, малко работи. Какъв лош човек съм аз. Как мога? Мога се енчанта по принцип. Ама ще го запазя. Координати чакайте да видя. Добре, не разбра. Добре, явно. Не, няма да ти работи фермата. Баш при мен сега няма. Върви. Аз съм единствения, който може да пипа фермата. Добре, хора, може да му... Това си е доста направа, хора. Моята е малко по-улеснена. Но действа по-добре. Пиледжерал пост, брат. Пиледжерал пост. Добре, малко дърво, така, заеляйте сега поправя. Аз нямам силката, ама ще го щупя.
Ендър честа. Оп, нищо не съм взел, нали хора? Нищо не взех. Не, нищо не съм взел. Аз съм едно добро момче, нищо не съм взел. Още един чест, взимам. Човек е казал, взимайте, хора. Не, никакъв шанс да отида в недъра. Всяко ми стана интересно какво може да има вътре. Нищо, добре. Да се прибираме вкъщи, какво ще кажете, хора? Някой е сложил и ограда, басейн ще си прави. Не знам на кой това, но само с една дума мога. Пълен провал ще е. Искате ли да отидем във фермата за... Да, ето. Тук. Може пък да има нещо интересно. Така човек си е запазил територията. Ей! Така ще да му превзема всичко. Бързо. Ендърмени, бързо. Бързо, ела. Ела. Вот какво. Така. На шапне се едно Също мене ще се биш. Експил, идвай. Има съндък, ама не мога да го отворя. Не, също смога. Се опитам да го щупя. Не, зоната е защитена. Се запълбам. Ти ще се биш с мене. Да, ще покажа едно на вас. То се Ендърмен пък. Той не знае ли, че аз съм по-добър от него. Аз съм full diamond броня. Enchantment. Се биш повече с мен. Не, никакъв шанс. Сега като се замисля, може да отида до Ендър. Какво ще кажете? Да, айде да отида до Ендър. Къде е зомби? Къде? Ела, зомби, ела. Ела, ти щупя аз. Доброто старо време. Хоп. Имам Feather Falling, брат, не ме е страх. И така да съберем малко. Сега да започнем да правим къщата. Ама преди това да преберем някои работи. Добре. Така, прибираме всичко така. То сам двигам, мога да го запася. Това няма да ми трябва, ще го приберем. Всичко е тук, което ни трябва, не знам какво може да да сложим още един анвил. Какво е? Трябва да свършим още една работа. 2 стринг с бамбук малко. Не много малко, е казано в задачата. Така. И 2 стринг. Хоп. Сега вече станахме строители, хора. Строители! Това пък.
и дано да ви харесват втори епизод от Двойно оцеляване с нашия приятел Виктор. Дано ви хареса наистина. Постарах се да е готино, казвам ви. И нали правим с него сега XP ферма. Чакайте. 1, 2, 3. Така. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Така. Как може да падна? Чакайте малко. Ако съм много високо. Така. Трехара, брат. Аз искам да се спане зомби при мен да го убия. То се спамва при другите. Светът е много лош, хора. Така е 4. И така е 4. Това е малка тераска с едно. Не. Няма да ми стигне сега. Що тя малко да се бия? Иш. Това зомби. Пожелавам късмет скоро да ме уби. Добре, това е зомби вилиджър, но аз ще го превърна в такъв добър вилиджър, като сложи и подсказка. Това не е вилиджър. Това са нормални зомбита. Се бият те с мене. Шугаркейна ми. Има още зомбита. Какво ще го превърна? Че го не се снима. Добре, прави си шугаркейна, хора. Така, някъде друга зомбита, някъде има, явно няма. Качвам, плячка 1. Ще се бие той с мене,
казвам аз. Те са родени да се бият с мене. Аз съм опитен убиец. Не, вече не съм. И бегам, бате. О, паяк, ела. Ще те атакувам с моята братва. Аха, ще биеш ти с мене. А този крипър? Ай, гръмни, ще те убия аз. Ха-ха. Аз съм номер 1 убиец. Тук малко сега имаме лек проблем. В този случай има много крипъри сега. Фига ти бързия крипър. Така, трябва бързо да се измъкнем. Не мисля, че ще оцеля скоро. Хора, мисля, че е време да спиме. Мисля, че съм убил доста зомбита. Аз пък. Така. Сега всички ще бъдат мъртви. Ха-ха-ха. Ако бях злодей, така ще да го кажа. Така. Искам да експериментирам. Добре. О, админизъм ефект. Така, време. Изчакайте само да видя нещо. Не снима на живо още админа. Няма сигурно да снима скоро. Съжалявам, челички. Ще трябва да направя така. Но аз мога да ви направя едно друго нещо. Така, сега. Така, ето. Нашата къща за сега. Броните са супер. Още са се счупили, ама добре. Аз мисля да използвам железните, защото имат мендинг. Къш, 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 крак, къш, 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 къш.
9, 6, 8, 6, 7. Защото тук ми се падна мейнинг. И тук има мейнинг. Ма на другите вече нямам. Ето. Брейнк 1, Protection 1, мендинг. О, какво? Добре, овца. Съжалявам да го кажа. Трябваше да го направя. Как преварят каратите. Напишете ми в коментарите от 1 до 10 колко ви харесва моята къщичка след като направя. Това си 6 камъка, да сега ще взема. Гато си истински строител. Това не знам как стана. Добре, да. Забравя за вилиджера зомбито. Така, може повече да го сметнете като за чит. Но отварям шопа. Полшанката каква беше? Полшан от Weakness тук. Weakness. Potion of Weakness. Коя беше по... Нали беше Weakness? Да, май Weakness беше. Аз имам много златни ябълки. Ето ги. А не са и тук. Ето ги. 50 златни ябълки. Аз не използвам много шопа. Ако го използвам, то е за някакви тъпоти само. Аре! Не. Ти си почивай там. Къде ще го оставиш? Сега ще го оставя. Там ще стоиш. Разбра ли, вилиджер? А повечето ще питат защо във фермата. И защото там е единственото място, където няма да пострада, няма да убие никого, няма слънцето как да го убие, общо взето е най-добре там. А за тази дупка тук повечето сега ще ми мрънкат. Сега ще ви я запълня. Чайте да вия фермата за бамбук. Докъде е? Не е толкова зле, като тя автоматично сама работи. Така.
се малко. Така. Да, какво е станало тук? Защо е станало така? Не можа да умират така дупката. О, зомбите, добре, япи! Къде? Хора, така, добре. Да, виледжи решахме да видим. Добре, взех виледжера и сега. За да му е удобно. Не очаквах баш това. Не, факлите. Какво да каже човек? Тук е малкото ми птичен целари. То никога няма да порасне и ще бъде малко. Къде съм оставя пшеницата? Айде. Така, хора. Къде са? Му. Две малки крави. Перфектно. Колко? Още една крава трябва да убия. Крави! Вашето време дойде. Точно! Ма нямам шугаркейн пък. Трябва сега пак да се качвам горе. Но мен не ме и страх. Добре, хора, ще може да оставим и за втори епизод. Сега мисля този епизод да бъде дълъг 1 час. Най-добре. Той ли ще не стигне? Чай да взема от хартията. Мисля, че ще стигне. Да, разбира се, няма да стигнем. Няма ли един шугаркейн така, моля? Моля ти се, шугаркейн. Ами няма, хора, пак трябва да замразя така.
Бях взел то шурикен, сега щяхме да имаме всичко. Чакайте да оставя малко буква. Аз какво правя? Към. Така. Карат ме сега да използвам от любимото си дръвче. Добре, ще използваме и това дърво. Ето Librarian. Опа. Мендинг! Хора, какъв е шанса? От първия път. Мендинг. Яби! Мога да си поправя най-сетне броните. А имаш ли емералди? Не. Да спим. Да спим, просто не мога. Добре, просто ще направя така. Нямам много работи. Хоп. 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 Добре, всичко наред вече. Чакай малко. Инфинитив ма... Ами сега, хора, да правя. Но аз не знам как. Добре, ще направим така. Ще купя 2 букшелфа. О. Ми нямам бърчеде. Съжалявам, нямам. Добре, така ще направим. Какво? Това не може да бъде. Какво? Хора, какво? Трябваше ли да го чупя това? Добре, ще направя просто така. Пак ще трябва да читна хора, ама какво направя? Да, ще ми благодаря сега след малко. Много ще му благодаря. Чайте първо да убия този крипър.
Къде е положението? Да, хора, нямаш какво да направя. Разбирате, че нямаш какво да направя. Бях на малко сърца също. Предния път го спуках от боли. О, ама аз бях с железните брони. Разбрах вече. Добре, викам си Clear Lock да не се е появил. Да е изписал Clear Lock. Да, ще да приключа. Има мендинг си пак тук, не ме е страх. От който и да е било. Хора, липсва ми май нещо. Ендермена май ми го е взел. Follow me. Ето го Ендермена. Газ към него. Ще се отмъстя. Не, това не е Ендермена. Дали мога да се опитам я кончето? Опитамихме си кончето, хора. Нямам седло самче. Какво е? Да, сечих се май. Стоп. Не мога. Не мога. Така, хора. Малко кожа на мен да не забравя, че ми трябваше. Не, така няма кожа. Да ще убивам, ако трябва. Крави! Крави, къде сте? Крави. Няма крави явно. Не, хора, не са къде. Изчезнаха всички крави. Добре, сега ще търся прасета. Това долу няма да го броя.
даде нищо пък. Добре, хора, явно няма да намерим крави скоро. На мен ми трябва спешно за кожа. Пре, не намирам никъде крави. Какво трябва да направи човече да намери? И слънцето залязва. Пръстите започва да ме болят. Вече няма как да намеря така край. Но имах малко. Не малко, много. Малко провизия да... После ще ми говориш. Нещо. Така, не виждам никъде крави, хора. Какво да направя? Поне все пак мога вилиджера да го разболея, после пак да го излекувам. Вече да не е лайбрериан, защото е твърде лош живота с мене. Не, прибирам се, хора. Твърде е рисковано вече. Може само едно нещо да направим. Тук е така. Да, сега не са със силните брони. Ма и не ми трябват. Накрая ми даде глад. Добре, какво беше това? Добре, хора, сега силните брони не ме интересува.
Сега всички зомбита ще се кланят пред мене и ще се молят за милост. Крави, тръгвам на мисия. Вие пазете вашите малки. Скалото. Добре хора, защо не мога да направя това? Ами, за теб това е много готово. Бързо. Защо не мога да го направя? Мразя тази работа, хора. Айде ме регенерира по-бързо и да се приключва. Тази мисия вече се оказа много по-трудна. Скажи, папа, лючил не превърна в зомби. Тихо. Защо да е такъв вилиджър? Не! Защо е? Твърде ли е лошо положение? Добре хора, изгубих вече тотално един вилиджер. И то мой. Аз не мога, честно. Нещо ви ги няма май вилиджерите, ха? Хора, защо така е лош света с мене? Кой знае къде е другия вилиджер? Къде? Тук.
Какво прави това там? Хора. Загубихме един вилижър, но поне не загубихме всичко. Дано да ви е харесало видеото, моля абонирайте се за мене, харесайте, коментирайте и това е от мене. Довиждане! Бай-бай! Ето го